Аз първо не бих го нарекал атракция, говорейки за Чернобил. За някой може да е. За, за вас лично? Може би за местния бизнес е. Атракция в никой случай. Чернобил е най-голямата индустриална катастрофа в света, такъв какъвто го познаваме. Въпреки, че и Фукушима, също като Чернобил, са двете аварии, прощайте, квалифицирани от седма степен на радиационни катастрофи, пораженията от Чернобил са в пъти повече от тези от Фукушима. И най-малкото, все още е мнението, че Чернобил също е катализатора за разпада на Съветския съюз, някогашния Съветски съюз. От друга страна, освен бедствието, което се е случило там, там се е случили страшно много саможертвени, героични прояви на някогашните жители на Украина, благодарение на които и благодарение на делата, на които те са извършили, Европа съществува в вида и начина, по който е сега. Нали? Защото избухването на четвърти блок и щетите, които всички знаем, и мащабите, които са нанесени, при не добра организация, при не добри навременни мерки, при липсата на тая жертвоготовност на местното население, тогава и организация на Съветския съюз, са ще ли да бъдат като прашинка на фона това, което може да се случи, ако тия действия не са били извършени. Така че там буквално едно място на героизъм, на саможертва, не случайно там и паметника Живот за живота, т.е. голяма част от ликвидаторите са буквално съзнаели, че отиват на самоубийствена мисия с идеята да спасат населението на Европа. Има ли българи, които искат? Ами, има и то не малко. Нашето посещение на зоната е предвидено за края на месец октомври, 16-20 октомври. 11 човека до момента са записали и са потвърдили своето участие в това приключение. Интересното е, че ние обявихме програмата началото на февруари месец, когато сериал още не беше факт. Книгата Чернобилска молитва на беларуската журналистка още не беше факт. И буквално за десетина дена 10 човека заявиха участие. След тази скорост. Не, февруари месец. Преди филма. След филма, след моето посещение, след доста така сериозната реклама, която правим на този тур, след филма, има само един, който се е присъединил към групата. Към днешна дата, разбира се, говоря. Но интереса на хората си съществува. Определено е въздействащо. Нали? Няма как човек да остане равнодушен към това, което вижда. Особено едно посещение в Припят, който буквално е преобразен от него, са останали само руини. Да видиш чиновете в училището с останалите върху тях учебници, да видиш неизбърсаната дъска с някога писаните по нея уроци, детските легла в детската градина. Адски въздействащо е. Няма как да не те промени, няма как да не те накара да се замислиш за някои неща, колко всъщност крехка е цялата система. И как реално съществуването на човечеството буквално може да зависи в определени хипотези от няколко решения на няколко човека. Емоциите могат ли да се превърнат в бъдеще, в комерциализация? Натам върват нещата.
Натам върват нещата. Украина не е много богата страна и се опитва да експлоатира всеки възможен ресурс, който има. И Чернобил за тях към днешна дата е един от тия ресурси. Така че да, има комерциален ефект в цялото това нещо, но не е толкова голям, че да отклони вниманието на човек от същината, от това, което реално се е случило там.